му. Страхотна идея, Как? И ще започна кастинга с ромите от Силистра. Белета едно. Белета едно му. И децата в махалата знаят, че всеки втори кара без книжка. Изобщо не се налага да търсим, за да открием нередовен шофьор. Не можеш да четеш? Не мога. Сериозно? Да, сериозно. И как взе книжка? Бе, не съм взел книжка, аз се крия от вас, да не ме снимате тук. Аз казах от нея, аз съм тук си. Караш я? Ами, бърка се. Ай, слушай, Страшно се бъркаше. Аз не знам как се включва скорости, не ги знам. Ами живулката сигурно е автоматик. Или някой друг му мести скоростите. Ами, бърка се. Страшно се бъркаше. Аз не знам как се включва скорости, не ги знам. А дали знае пътните знаци? Този знак с жълтото отдолу, знаеш ли какво означава? И как дали съм за тунел? За какво? Тунел? Това не е за тунел, това е за дупка. Знакът, който предупреждава за концентрация на пътни происшествия, затруднява и други шофьори. Внимание! Какво внимание беше? Внимание, ако те хванат, следва глоба. Ами, бърка се. Внимание! Какво внимание беше? И как дали съм за тунел? Какво? Тунел? Като стана дума за тунел, се сетих за една случка във влак. Вижте каква разправия става там за едно място. Календар по Нова телевизия. Те не са платили за цялото купе. Аз съм с операция от феврари месец на глава. Имам нужди, аз да сядам. А номера къде ти? Добре, дай твоя билет, дали си платила нещо. Да те изхвърлим от прозорец. Тази ромка хич не си поплюва. Да те изхвърлим от прозорец. Поред мен готова за кондукторка. Да те изхвърлим от прозорец. Продължаваме с свадите и фърлянията в акция по БНТ 1. Това ли е мъжът? Да. Изпазви документите и телефона ми. Аз съм се напила! Абе, не знам дали се напила, но плонжа беше поне на няколко големи ръки. Нека да завършим с нещо ведро в новините по СКАТ. Ведро е доста силно казано, но щом така казвате? Иначе новият асфалт беше подсилен и с артистичност, в стил Меден рудник, след като жител на комплекса реши да даде рамо на работниците чрез своята музика. Този човек не само рамо, ами и душата си дава за новия асфалт.